Какво ден продължава? Всеки седми избирател с грешка при попълването на бюлетината. Още за най-честите нарушения, но и поглед към европейските избори. И тук допускам една скоба и евентуални предсрочни парламентарни избори, които вече сами допускат и политиците да се случат, ако не се разберат за ротацията и министерските постове. Даже те май са най-малкият проблем, защото фокуса в момента е към регулаторите. Всичко това ще обсъдим сега, заедно с Цветелина Пенева, председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, Александър Андреев, бивш председател на Централната избирателна комисия. Здравейте на двама ви. Господин Андреев е тук при мен. Госпожа Пенева е на пряката ни линия. Здравейте на вас. Здравейте. Чудесна ни е връзката. Надявам се така да остане до финала на нашия разговор. Господин Андреев, позволявам си да пренебрегна дамата с оглед на това, че сте в студиото. Госпожа Пенева няма да ни се разсърди. Как ви изглежда ситуацията към момента, ако влезем в хипотезата предсрочни избори парламентарни плюс европейски избори? Хипотеза подчертавам, но вече се допуска от политиците. Как ще се справим с тези избори? Ще има ли сложности? Ще има ли необходимост от допълнителна организация? Пипане на изборния кодекс? Свикнали сме да се случва в 12 без 10, образно казано. По отношение, ще започна отзад напред, по отношение на пипане на изборния кодекс, поне от момента това, което се чува и в рамките на обсъжданията, които до момента се провеждат в парламента, няма основание да се счита, че ще може да влезе една бърза промяна в изборния кодекс. Разбира се, ако не бъдат внесени в последният момент някакви съществени предложения, които да могат да бъдат обсъдени. По отношение на избори 2 в 1, разбира се, това ще натовари допълнително с определени ангажименти изборната администрация и се надяваме този път тя да се справи в рамките на тези избори, защото те не са като местните. От тази гледна точка са много по-лесни, тъй като ще бъдат провеждани в 31 района, в 32-ят район, това е район Чужбина. Разбира се, там ще трябва да има съобразяване с уседналостта и възможността да се гласува в изборите за Европейски парламент от страна на българските граждани и европейските гражданите от държави членки на Европейския съюз в изборите. Разбира се, машинното гласуване ще остане едно от предизвикателствата с оглед това, което видяхме в местните избори и възможността то да бъде проведено навсякъде, включително и в чужбина. Но надявам се, че този път няма да има такива сериозни проблеми, да, които да и решение в последния момент да махне машината, да, заради съмнения. Да не позволят да може да бъде проведено гласуването навсякъде. Тоест, към момента, според вашия професионален опит, няма нещо, което спешно трябва да се пипне по отношение на законодателната рамка? Аз лично считам, че дори да има необходимостта от въвеждане на някакви промени в изборното законодателство, не е най-добрият момент това да бъде непосредствено преди изборите. Ето защо считам, че в момента би следвало тази рамка, която имаме, да остане в този си вид и да могат да бъдат произведени изборите при вече съществуващи правила, които в никакъв случай няма да нарушат изборния процес от гледна точка на неговата организация като изборна администрация. Добре. Госпожо Пенева, какво мисли обаче по темата Обществения съвет към ЦИК? И веднага след това ще се захванем с тези грешки и данни, че всеки седми избирател на практика прави грешка при попълването на бюлетината. Но по отношение на законодателната рамка, правилата, които са разписани и по които се случваха изборите до момента, какво мислите? Аз подкрепям мнението на господин Андреев, че всяка една промяна на изборния кодекс на хоризонта на задаващите се избори не е добре, както за изборната администрация, така и за всички, които ще участваме на изборите, за нас избирателите. Това не е устойчиво и не е добра европейска практика. Но в същото време Общественият съвет алармира от години, включително от края на 2022 година, откакто се въведе отново смесения начин на гласуване с машина и с хартия по избор и се елиминираха възможностите да се ползва машинното преброяване на резултатите, че този начин на отчитане на резултатите генерира голям процент грешки. Отново видеонаблюдението показа голям брой сгрешени протоколи. Отново имаме рекорден брой невалидни бюлетини.
над 15%. Ние сме с пореден рекорд. Аз тук съм извадила малко данни. По традиция на общинските избори генерират най-голям процент невалидни бюлетини. През 2015 те са били 14,1%. 2019, говоря само за избори на общински съвет, 15,1%. Сега стигнахме до 15,5%. Това е число, което е скандално, особено в общини, в които процента невалидни бюлетини надхвърли 30%. Представете си, например, община Луковит, общината с най-голям процент недействителни бюлетини. Това означава, че гласувалите по недействителен начин са почти толкова, колкото са тези, които са избрали кмета и преобладаващия брой общински съветници. Това в 2023 година да се случи в страна от Европейския съюз е наистина смущаващо и затова искахме да засилим вниманието на експерти, на изборни експерти, на Централната избирателна комисия, на политическите партии, именно в хоризонта на предстоящите избори, които ни очакват, че нещо трябва да се направи. Какво? Знаем вече, дайте конкретика, каква е вашата визия? Какво може да се направи? Ние вчера дадохме няколко възможни подхода за решаване на този проблем. Единият подход е да се пипне изборния кодекс, това, което всички казват, че не е добре да се направи и трябва все пак да има консенсус между политическите партии, за да се постъпи по този начин, за да се върне машинното отчитане на резултатите за гласоподавателите, които са избрали машинното гласуване. Ако за това няма време, възможности и желание от страна на политическите партии, другият възможен подход е чрез стегната организация на в Централната избирателна комисия, чрез широки обучителни кампании на гласоподаватели и избиратели. Това число както от страна самата Централна избирателна комисия, така и на политическите партии, които участват в предстоящите избори, за да могат гласоподавателите да бъдат обучени как да гласуват така, че да не произвеждат невалидни бюлетини. Ние говорим за невалидните бюлетини, но това, което никой не казва е какво направи бюлетините невалидни? Нека да отидем към следващия ваш въпрос. Говорим какво представлява тези 15%. Така и Централната избирателна комисия не направи анализ от предходни избори, да се отворят тези чували, да се видят какво представляват тези невалидни бюлетини и кое ги е инвалидирало. Доколко обаче закона позволява, извинявайте, доколко обаче закона позволява на Централната избирателна комисия по собствено усмотрение да направи този анализ и да отвори чувалите, защото имам някакъв спомен, че законът не дава разрешение на ЦИК да отвори, когато си поиска тези чували. Разбира се, че не може да ги отвори, когато си поиска, обаче след провеждането на местните избори тази есен, предходните местни избори от 2019 година, като изборна документация и като чували с бюлетини, подлежат на унищожение. Така че за целите на изследователския анализ много добър подход би било да се насочим към чувалите, които така, са от изборите, аз съм съгласна с вас. Да. Звучи ми логично като гласоподавател. Да. Звучи ми логично като гласоподавател. Въпросът е, че опираме отново до закона и до неговата евентуална промяна, за да се даде такова разрешение на ЦИК да правят такъв анализ, отваряйки чувалите. Не е ли? Господин Андреев, кажете ми... Не е необходимо разрешение за избори, които вече им е изтекал 4 годишния период. Това исках да кажа. Така ли е, господин Андреев? Няма закон. Законова разпоредба, която да позволява това нещо да бъде направено. Тоест има пречка, така ли? Тоест от тази гледна точка Централната избирателна комисия във всички обсъждания, които е правила и предходни, разбира се, не е намирала правното основание дори и за предходни избори това да бъде направено за всички чували да бъдат отворени и да бъде анализирано. Какво може да е правното това, основание, за да отворите чувалите? Това, което е в момента лично като основание съществува в изборния кодекс, това е в момента, в който се приемат протоколите и има разлика съществена в отчетения изборен резултат в конкретна секция между протоколът и това, което е отчетено в изчислителния пункт и съответно разпечатката, която е да пред Общинската избирателна комисия или Районната избирателна комисия да се отвори и тогава да се направи преброяване на бюлетините, които се съдържат. Разбира се, в Централната избирателна комисия този дебат е воден многократно.
Той обаче не намери своето решение в рамките на това законът позволява или не такава, такъв анализ. И разбира се, тук аз бих подкрепил едно предложение да бъде направено промяна в изборния кодекс, която да позволява Централната избирателна комисия дали в рамките на определени избори или за избори, които вече са минали и са проведени новите избори, да направи такъв анализ цялостен на това какви са причините, за да може да имаме недействителни гласове, които са подадени и кои са основните грешки, които се допускат. Защото аз бих се обърнал, Обществения съвет във вчерашния ден представиха една много хубава графика по отношение на този анализ, който въз основа на решения на административния съд са направили в местните избори по отношение на грешките при допускането на бюлетините. Установено е, че голямата част това са грешки, които са допуснати при подаването на гласа от страна на избирателите. И тук вече трябва да се види какви са тези грешки, дали те се дължат на една по-подробна разяснителна кампания, тъй като в голямата си част тези недействителни гласове са в по-малки населени места, където основно се гласува с хартиени бюлетини и на какви причини се дължи това нещо. И още нещо искам да ви попитам по отношение на казаното от госпожа Пенева. В действителност имаме възможност, тя е налична и такъв беше замисъла, като се гласува машинно, наистина да се гласува машинно. Машинно да се отчита вота на всеки един гласоподавател гласувал с машина. Това в рамките на една комисия среднощна беше премахнато. И на практика машините станаха принтери. Има ли според вас резон да се върне обратно машинното гласуване в същината му? При всички случаи машинното гласуване с целите, които си поставил законодателя и беше въведено, е да може точно да изключи максимално грешката при подаването на гласовете и съответно преброяването. Това може да бъде направено единствено чрез машинното отчитане на гласовете, т.е. с пълната, да кажем, възможност, която дава машинното гласуване. Разбира се, ето за това нещо, за да може да се случи, трябва да има промяна в изборния кодекс, за което е необходимо и политическа воля от страна на партиите, които... Опираме до политическата воля, да. Разбира се, отварянето на изборния кодекс обаче няма да засегне само този въпрос, а ще засегне всички останали въпроси, които биха могли да бъдат поставени на разглеждане при едно изменение на изборния кодекс. И се сещам да припомним и на нашите зрители и на вас, мисля, че от село Малорад беше един от случаите, ма толкова... Ачик-ачик му казват хората, извинявам се за израза, тука ще дадем на тоя, искате ли на оня, заключете вратата, пък тука някой идва, айде, стига толкова и така нататък. Перефразирам целият диалог, да, на който бяхме свидетели от това видеонаблюдение. Между другото, ето това е нещо позитивно, защото излязоха на повърхността подобни машинации по отношение на членове на СИК, които нещо си пишат там по протоколите. Госпожо Пенева, това как го минимизираме като възможни машинации с гласовете на хората? Аз подкрепям отново това казаното от господин Андреев, че трябва да се върви към връщане на машинното гласуване. Защото всички знаем, че когато гласуваме на машина, много трудно след това някой ще ни пише върху бюлетините и ще дописва гласове за други партии. И в този ред на мисли, нека да се върна на вчерашния анализ, който Обществения съвет направи. Той го направи по колегите от Обществения съвет, подходихме по два начина, за да направим анализ защо бюлетините са недействителни. Единият начин беше чрез проучване на резултатите от повторното преброяване на бюлетините там, където има обжаване на резултатите. За съжаление, голяма част от експертите, назначени от съдилищата по места, не се интересуват толкова от недействителните бюлетини, а броят гласовете за съответните общински съветници. Но имахме един положителен пример, това е именно община Горна Оряховица, където вещите лица много подробно бяха описали какъв е характерът на недействителните бюлетини, което почти напълно съвпада с нашето извадково изследване от видеозаписите, които изгледа Обществения съвет. Това са стотици часове видеозаписи. Като бяхме подбрали да гледаме видеа от секции в София,
в големи, в малки градове и в селата, за да можем да направим една извадка на причините за недействителност на бюлетините. Оказа се, че голяма част от бюлетините, обявени за недействителни, са така наречената грешка на избирателя. Т.е. избирателя не е попълнил правилно бюлетината. Това е огромният процент. Да. Като най-големият процент от така наречената грешка на избирателя не е толкова писане извън квадратчето или използване на други символи, а попълване на преференция без попълване на съответната партия. Което означава, че избирател е отишъл, избрал е преференциално общински съветник, но е пропуснал да отбележи партията, за която гласува. И това е огромният процент от недействителните бюлетини, което отново ми навежда на мисълта, че ако имаше машина, нямаше да се пропусне избора за партия. Или ако имаше една добра обучителна кампания, как се работи с такива бюлетини, не само от страна на изборната администрация, но и от страна на политическите партии, които провеждат предизборна кампания, избирателите можеха по-добре да боряват с тези бюлетини. И искам само да напомня, че финал. Със същия вид бюлетина се гласува и на парламентарни избори. Ще се гласува сега и на европейски избори, ние ще имаме преференции. Но на парламентарни избори нямаше такъв голям процент бюлетини, недействителни, поради непопълнени избор на партия. Благодаря ви, госпожо Пенева. Очаквам ви следващия път в студиото. От Цветелина Пенева, председател на Обществения съвет към ЦИК. Господин Андреев, с вас да завършим. И като теглим чертата, докъде стигаме? Допълнете, да, или да, репликирайте. Този анализ, не, аз няма да репликирам. Този анализ, който беше направен от Обществения съвет и представен във вчерашния ден, разбира се, отваря една тема за размисъл и от друга страна. Защото наистина по тези критерии, които са групирани на действителните бюлетини, една голяма част от грешките се отнасят точно до факта, че не е отбелязана политическа сила, за която се гласува, а за кандидати. От тук нататък има и един друг чисто политически прочит. Факта, че това се случва в по-малки населени места. Факт, че това може да се дължи и на други причини, поради които избирателят е решил да не даде конкретен вот, но все пак има някакви основания да отиде до урната и да гласува. Разбира се, в тази връзка също трябва да се направят определени анализи и поуки, за да може да се установи на какво се дължи това и дали не е някакъв друга причина. Да. Благодаря ви много, господин Андреев. Александър Андреев, бивш председател на Централната избирателна комисия в студиото на Твоя ден. Тази тема, както ни изглежда по-далечна на база ежедневието от последните дни, с всички скандали в правораздавателната ни система, разправиите на политическия терен по отношение на меморандума, така лека по лека назрява, защото се задават нови избори. Със сигурност имаме на избори европейски юни месец. Да видим до тогава дали пък на хоризонта няма да се появят в действителност реализирани предсрочни парламентарни избори, ако партньорите в така наречената сглобка не се разберат за ротацията.